Давай, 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 Виж го къде е! Айде, колко сите! Браво, браво! Близо! Двамата! Опа, аре, спръгвай се! Коки напред! Давай, добре, браво! Пас, Копа! Браво, пак, Давай, браво! подигай глава! Браво! Браво, айде! Ай, Морица! Мишо, близо до него, като си защитник. Ама фалцета е толкова добър, че не Май го! Браво! Ай, близнак, взимаш я! Мишо, ти! Ай, Мария! Не ги изпускай тук. Ай, Коки! Браво, Коки! Браво! Добре! Браво! Защото ме изпълнявай. Дали си починал? Това е верника. Отнете максимално назад, изгнете се назад. Въртнете се назад, максимално. Добре. Браво, Коки, хайде! Добре, гол! Давай, натискай. Какво взяхме за вода? Ари, бе! Давай! Близо, Мишо, сега! Виж го къде е сам! Ама на кой да е? Помагай! Ама така не ще събирайте! Какво връща? Браво, Миша! Искай! Браво! Викни го, мамо, да тръгне. Не го изпускай, близо до него. Ама с тебе, пак ти го виждаш! Пак ти го виждаш! До него е! Ай! Браво! Браво!
Браво! Браво, момчета! Супер! Можете. Айде, малките, давайте! Мишо, близо до края. Ай, Светле, пусти го! Ще не пи. Не той да пи. Давай, бе. Ай, бейте го това! Ари, взимай я, бе. Ще назад. Браво! Ай, Нино! Тръпай копи. Али, Близо, да близо няма до да края. Ай, Мише! Ицо, я се обърна. О, Мише. Пишо за теб. Пишо за теб. Абе не така, бе! Между вратата! Ади ти си че, бе! Ай, Светле, айде! Браво! Аз мога да ми видял. Не знам какво ми е голя. Пишо, кой си? Пишо от другата страна. Ради, дръж се някой, бе! Не, тук, бе. Дигай горе, тръгвай, бе! Дай сързато, дай, младе. Дай на бизнака, на бизнака. Браво! Ади, Браво, Миша! Айде, дай, Мише. давай я, давай я! Дигай горе. Добре, Айде, връщай се! Ади, там си, дръж ги! Бързо! Взимай! Аре, бе, сколько? Давай, давай! Браво, бе! Гледай топ. Айде, по места. Да не ми тръгнава. Би го, би. Айде, Малино, взимаш. Давай на позиции. Защо закачиш някой с нищо ще върши. Не към него. Давай, Рад. Браво, бе! Горе, връщай се! Пускай, бе! Ай, Светле! Снимай! Аре, затвори навътре, виж къде ти върка отзад. Ето ги тъй неща, бе. Салих.
Esali. Няма ръки отзад. Сержант да я спаси. Оле. Hadi bıcık bıcık. Давай, давай, давай. Hadi Same uzat. Hadi gel. Давай. Bunu kopya, bunu ver. Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi. Bravo, Radi, dai. Bravo, bravo. Iskreve, iskreve, hadi. Trošku blízko. Давай, Тифи. Браво! Айде, такова. Трябва повече да се подавате бързо. Ай, Марица, горе! Айде долу. Браво, давайте. Ай, човека, бе. Айде, Сандиша. Кой се редиш, бе, Радославе, бе? Близко до това, че... Айде, изтегляй, изтегляй, изтегляй. Марс, по времето излизай. Айде, бе. Тихо, бе. Ай, крала. Давай, копи, копи, давай, давай, давай. Айде, ставай. Bravo, Radi. Давай, давай, Ана. Повече се подава, ти да ходиш хора. Дай колкото хвани за вятър. Айде, бе, човек. Айде, момчета, те са уморени вие, айде. Айде, бе, Ради, вземи от него. Взимай я, бе. Кой играйте? Ай, час! Колко ти си взимай? Давай, давай, давай. Давай. Айде, няма света! Искай пак, Ради. Айде, бе. Айде, Сема. Мани го, бе. Сам. Tine, тръгвай. Да, я. Така искай. Айде, бе. Давай, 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 давай. Браво. Давай. Ради,